UDP протокол е един от най-простите протоколи за предаване вече на данни. Защо... Това не е очакван резултат. Секунда. Keep this configuration. Така се вижда. Добре. Първо, защо имаме нужда от протокол върху IP, за да може да предаваме данни? IP ни дава възможност да предаваме данни, дава ни поредност на пакетите, с фрагментацията се оправяме с различните линкове по пътя като големина. Обаче имаме един голям проблем и то е, че когато имате един IP адрес на машина А и друг IP адрес на машина Б, на практика може да осъществите само една единствена тръба между тия две машини. И това е голям проблем, защото когато искате да предавате едновременно различни типове данни, тая една тръба трябва вие да цепите по някакъв друг начин и става по-сложно. И ако искате да имате multiple applications, които създават различни тръби към различни места, трябва да имате някакъв начин да разделяте тия тръби. И този начин са протоколите за пренос на данни върху IP. Т.е. IP като протокол се използва само за адресация на данните, а самите апликейшени, за да могат да разберат данните за кой апликейшън са, т.е. в нашия случай кърнел, за да може да покаже на апликейшъна, че този пакет е за него, трябва да го отцепи от трафика по някакъв начин. Малко тъпчко, че не сме подготвили презентацията, както казах, не сме много подготвили днес. Ако имаме само IP, на практика имаме една тръба. Цяла. Така, тая тръбичка, за да може да пренасяме данни от машина А към машина Б, за multiple applications, а не само за един, то тогава трябва да нацепим данните, като примерно това ни е Application 1, ни е първия слайд, това ни е Application 2 и така нататък. Тоест данните са разцепени в тръбата на части. И това нещо, от другата страна, софтуера трябва по някакъв начин да знае, че тая първа част е за Application 1, а тази втора част е за Application 2. Тъй като това нещо тя се случва в кърнела на операционната система, не е много удачно, не е много лесно да предефинираш за всеки един апликейшън колко ще бъде голямо това място, което ще му трябва. И трика е да се измисли протокол, който да дефинира това разцепване, като в информацията тук, която има, на практика да ви казва за кой апликейшън е. И другото важно нещо, от кой друг апликейшън е бил изпратен този пакет. В тази ситуация UDP хедъра, който виждате отгоре, на практика той надгражда IP. Той надгражда IP, като в пейлода на IP слага едно UDP хедъра, ето е тази си информация, и след това UDP пейлода. Пейлода е на практика данните, които вие предавате. Сега, готиното тук е, че имате Source Destination Port. Тези портове, на практика си ги представете като малки тръбички в една голяма тръба. Ако това горе ни е тръбата, цялата, това тук са отделните портове на машина А и от другата страна на машина Б имате също такива портове. Интересното е, че за разлика от нормални тръби, не сме водопроводчици, при нормалните тръби една тръба има един вход и ако да кажем това ни е номер 45, от другата страна би следвало да бъде пак на номер 45. При мрежите това нещо не е тръба, ами по-скоро маркуч. И това маркуч от едната страна, ако тук ни е, да кажем, 16, от другата страна в тръбичката, това може да излиза на дупка, примерно 66. Тоест маркуча така се оплея, че стигна на 66-та дупка от другата страна. Идеята на това нещо е, че когато имате и тия портове, това разделение на данните
с source и destination port, вие може да кажете, че апликейшена, който работи на порт 16, ще изпраща някаква информация за адрес на машина B, за апликейшена, който работи на порт 66. Когато се връща информацията, апликейшена може да работи на същите портове за връщането на информация или да връща на абсолютно различно. Т.е. да кажем, че това не е браузър, браузърът не работи така, но да кажем, че просто това не е един Firefox. И той тук е получил на 66 порт някаква информация. Следващото нещо, единият му вариант е от 66 порт да изпрати отново информация към 16 порт на машина. Това е единият вариант. Втория вариант е този апликейшн да си избере друг порт, source порт от неговата страна, примерно 17. И от този порт да изпрати информацията към е този 16. А може да не е 16 до отстава, може да е друг. Зависимост от апликейшните. Браузърът не работят така, но примерно FTP точно е така. Избира си първоначално един connection и в този connection двата апликейшна си говорят и си казват на кои други портове ще предават информация. UDP, така като погледнете, единственото нещо, което ви дава е да направите тия тръби, виртуални маркучи. И освен това ви казва колко ще бъде голямо е това място за предаване на данните. Портовете на UDP са ограничени от това, че от тези 8 от тези 20 байта, 20 байта, 16 байта, са от бита. Бита, днеска не ми е ден. Така. От тези 16 бита, което означава, че имаме 65535 пота. От тази страна толкова дупки, от другата страна толкова дупки, които ние така магически вързваме едно към друго. Имате една чек сума, тази чек сума не е на целия пакет, това е на хедъра, не така беше. И след това ви следват данните. Чек сума трябва на целия. На целия пакет ли беше? Да, това е само на IP хедъра, тук добре. TCP UDP целия пакет. Така, чек сумата е за всичко, което е source, destination port, дължина на пакета и данните ви. И интересното сега какво се получава, вие изпращате информация по тръбата, тя на практика се насипва колкото може в тая тръба, от другата страна излиза, обаче тъй като във всяка една част вие сте казали, отгоре сте запазили място и сте казали къде трябва да отиде, на кой порт трябва да отиде това нещо, кърнела вече знае за коя програма на вашия компютър е destination, за коя програма е този пакет. Готиното е, че по този начин вече имате 65 000 виртуални маркуча, които може да използвате на една машина, т.е. 65 000 connection постоянно, които може да имате. И сега като казах connection, интересното е, че UDP не ви предлага connection. UDP е connectionless протокол и интересното тук е, че той просто изпраща един пакет, той може да бъде тая големина 64K и 65K и в тия 65 килобайта може да сложите някакви данни. След това, дали ще изпращате допълнителни данни, от другата страна не се знае. Другото, което е в този хедър, никъде не пише под каква поредност са изпратени или пристигнали пакетите. Което означава, че ако вие си разцепвите данните между повече от един UDP пакет, се получава така, че те могат да пристигнат при машина B в различно време. И вашия софтуер, който слуша там на 66 порт, примерно, на практика трябва сам да разбере кое е било първо, кое е било второ. Затова и UDP по принцип се използва повече в протоколи, които имат нужда да предават някакви данни, one time е толкова малко и не им трябва да предават sequence информация, т.е. не им трябва цял connection, който да е този виртуален connection, цял маркуч. На тях им трябва да могат да изпращат писма. И един пакет е едно писмо. И другия вариант за приложение на UDP е когато, примерно, вие знаете, че сте загубили някакви данни
обаче няма смисъл да се пращат наново, както е примерно с видеостриминг. Нали, ако изгубите 2 или 3 кадра, няма... вече са видели следващите кадри, по-добре да показвате само следващите, без да се опитате да покажете предните и тайни, че са изгубили. Аз също искам да добавя на това, което каза Мариан, всъщност, че връзката между две приложения на два различни хоста се определя еднозначно от source IP адреса, source порта и destination IP адреса и destination порта. Това ви е връзката между две приложения на два хоста. Важи и за UDP, и за TCP. За всичките протоколи, които имат някакви портове, да, транспортните протоколи. Така, секунда, още нещо имаше. Така, освен това, по принцип, първите 1024 порта са запазени за различни интернет сървъри. И обикновено, за да отворите такъв порт и да слушате на него, да пращате и получавате пакети, трябва да имате рут права или администраторски права. Това е много така субективно, защото на практика може да получите пакет, като стигнем да говорим за Firewall и NAT, ще разберете, че точно този кейс изобщо не е случая на практика в интернет, поради простата причина, че това може да е за вашия компютър, за всеки един хост компютър, но не и за всеки един сървър. Защото сървърите за себе си може да имат N на брой други машини и те да транслират трафика за някой друг, при което е тия 65 000 порта на практика не са достатъчни и особено ако си отрязал 1000 порта е така, стават съвсем голяма драма, когато имаш, да кажем, 50-100 и повече машини от заве. В принцип, исторически замисъл е да. Такъв първите 1024 за сървъри, останалите за всяко клиент. Принципно всички портове, които са за кой да е протокол, се дефинират от IANA. Това е пак Internet Assigned Numbers Registry. Тия хора, както раздават IP-та, така раздават и портовете за всеки един протокол. И тези портове, които са раздадени от IANA, там може да си го дръпнете едно файлче, на Linux сте го има ETC Services, в този файл е описано тези сервиси, които се водят Well-Known Services. Тоест, ако вашия сервис, който вие пускате, слуша на порт 16 примерно, обаче не е описан в този файл, това означава, че вашия сервис не е well known. Другите машини в интернет няма как да знаят какво е, какъв е този апликейшън, дето слуша на този порт, поради простата причина, че вие не сте си взели, запазили този порт от IANA. Какво се получава? Имаме някакви well-known портове, като например 53, който се използва за DNS. DNS ще го обясняваме нататък. И 67, който е за DHCP, който след мъничко ще го хванем. Това, което е, когато изпращате пакет от 53 порт, отсечната машина B, която ще получи този пакет, на практика знае, че 53-ти порт е DNS услугата и съответно знае, че този пакет или най-малкото очаква този пакет да съдържа информация за някакъв домейн. IP ли ще бъде, хост някакъв ли ще бъде допълнително, това ще бъде просто пакет с DNS информация. Когато получавате пакет от 67-ти порт, също така машината ще очаква, че вътре в този пакет, без изобщо да го отваряте пакета, вие би следвало да знаете, че данните вътре са за DHCP протокола. Тоест очаква се да е там. И вие може да си пуснете на този същия порт, примерно VPN. Никой не ви спира. На практика точно това са и някои от тъпите атаки използваш за UDP. Точно някой като остави стандартни портове като 53 и 67 отворени, а пък забрани Web-а, забрани IRC, ICQ и така нататък. И вие си пуснете на същия това 53-ти порт у вас един сървър, който не е DNS, ами е VPN сървър. Няма никакъв проблем. Well-known services port са well-known, но не е задължително да бъдат такива. Тоест, вие ако някой ви даде турбичка от Макдоналдс, вие ще очаквате, че вътре има хамбургери и картофки. Обаче, ако вътре откриете
ябълки, няма да сте толкова, няма да е абсолютно същото, различно очакването. Същия е кейса с UDP и портовете. Портовете са на турбичката, в която казва, а да, това е от McDonald's, а пък ябълките са вашия VPN, дето вие сте го сложили. Така. Сега ще ви обясняваме вече дъхът спа. Някакви въпроси? Нямате. Да, това е простичък протокол. Така, DHCP е съкращение от Dynamic Host Control Protocol, Configuration Protocol. Цялата му идея е, че първоначално, когато са се развивали IP мрежите, някой, ако иска да си асайне IP, има от два начина. Единият вариант да си дигне машината, да си ботне кабелчето, да послуша малко какъв трафик върви в мрежата, да види с какви IP-та са хората и да си дигне едно IP, което в момента вижда, че не се използва. Това е реално, така си взимали IP-та хората. Втория начин е бил да отидеш до кабинета на администратора за съответния университет и да опиташ кой IP адрес ти трябва да си асайниш. И той ти каже един IP адрес и ти да си го асайниш ръчно. Проблема на това нещо е, че представете си следната ситуация, в момента примерно 10 студента от нашия курс липсват, обаче те са с някакви IP-та примерно от 10 до 20. Всичко много готино, до момента в който вие тук не си вземете техните IP-та от 10 до 20 и те не вземат и те да дойдат с техните лаптопи и се получава, че 10 човека в тази зала в момента имат IP-та, които вече са заети от други лаптопи на и тия 10-та вече влязат вътре в залата. И тия проблеми се наричат IP конфликти, които едно време се случваха постоянно. Проблема на това нещо е, че как ги раздават администраторите, взима едно IP, записва го на един лист, след една седмица изхвърля листа, взидва друг клиент, даваме едно IP, дето в момента ушким не е пингабъл и опа, след това като се върне другия клиент от почивка и имате конфликт. Това нещо много бързо почва да доставя на хората и те решават да направят един друг протокол, който се казва BOOTP, през който да могат да форсват към всяка една машина, която в момента бутва, да форсват не само IP адрес, ами цяла операционна система. Това се използва едно време за терминали. Да, за устройство, което няма хард дискове, с BOOTP съответно се имитира, който трябва да конфигурация. Който го интересува, BOOTP все още се използва най-вече за предаване на bootloader през мрежата и оттам нататък вече се използва UDP TCP, зависимост от това какъв кърнел сте заредили. Така, следващото нещо е след BOOTP протокол е DHCP протокол. DHCP протокол 93-та година го дефинират, като при това една или две години експериментират с DHCP като да кажем, деривати на DHCP в мрежите, за да видят какво ще се случи и как да го направят по-добре. DHCP работата му е единствено да може да настроите един сървър, централно място във вашата мрежа и този сървър да получава всички broadcast реквести в мрежата на други клиенти на DHCP, които питат какво IP трябва да си сложа. И сървъра слуша, каза, аха, аз имам свободния IP-та 10, 11, 12. Първия, който ме попита за IP, ще му дам 10, втория 11 и така нататък. Готиното на тази ситуация е, че вие много лесно можете вече да раздавате IP-та без всеки един клиент да слуша сам на интерфейса си и да си търси IP и да си го дига. И другото нещо, вече имате сервис, който той си записва кой IP на кой MAC адрес е раздадено и съответно администратора, колкото и пъти да си загуби листчето, вече няма такъв проблем. Освен това, освен IP-тата, очевидно на нас не трябва Azure маска, трябва ни Gateway, трябва ни Gateway, трябва ни обикновено DNS сървър и понякога ни трябват и някакви допълнителни настройки, като например прокси за браузъра и разни други неща, които са описани в екстеншените на DHCP протокола. Така,
Интересното в DHCP е, че той, като ви дава тази информация, си я записва в себе си на сървъра, за да, да знае какво ви е раздал на вас. И готиното е, че в една физическа мрежа той може да раздава IP-та от различни мрежи. И най-важното, което трябва да запомните за DHCP, той работи само на, в текущия ви сегмент. Тоест, той трябва да е на Layer 2. Тоест, ако на Layer 2 не се чувате с машината отсреща, има, нали, функционалности там, DHCP, Relay и така нататък, но по принцип се смята, че DHCP сървъра трябва да може да чува абсолютно всички ARP реквести на машините, за които той отговаря. Всъщност идеята на DHCP е, нали, че трябва да получите динамично IP конфигурацията на интерфейса, с който сте вързани в мрежата. Т.е. преди да получите тази конфигурация, няма как да комуникирате с останалите хостове на ниво 3. Затова абсолютно всички първоначалните DHCP пакети имат Destination IP адрес, Broadcast адреса, така че абсолютно всички в мрежата да го чуят. Ако не сте в една физическа мрежа, т.е. в един Broadcast домен с DHCP сервер, трябва да се предполага, че няма как да вашите пакети да стигнат до него и няма как отговорите от сървъра да стигнат до вас, освен ако не направите нещо допълнително. Така, DHCP има well-known портове 67 и 68, като 67 е порта, на който DHCP сървъра слуша за реквести в мрежата, а 68 е порта, на който DHCP клиента слуша за отговори в мрежата. Така, както виждате, имаме Ethernet, IP, UDP върху IP-то и в UDP имаме DHCP пакета. Тук сме си извадили една страничка направо от Wikipedia, защото, както казахме, не сме се подготвили. И там ще ви разгледаме всичките видове пакети, или поне по-голяма част от видовете пакети. В общи линии, без да разглеждаме и тази сложна диаграма, аз ще се опитам да я симплифайна в неделя, така че да стане по-лесно разбирането ѝ, искам да ви обясня, че за да си вземете едно IP от DHCP сървъра, има няколко стъпки, които трябва да направите. Първото нещо е вие да дискавърнете на първо DHCP сървър, някакъв DHCP сървър. При което това е единия ви вариант, е вие директно да дискавърнете, а втория е просто да пуснете request, искам IP. Всъщност request се пуска, когато вече веднъж сме си взели IP от някакъв DHCP сървър и искаме да си поискаме същото IP, когато се получим отново в същата мрежа. Или при кофти имплементация на DHCP клиента. Или... което, не, разбирайте на практика тук, защото самия протокол не задължава да минете първо през Discover Phase-а. Съответно, много от клиентите, които са написани, особено тия деца за Embedded, те веднага гледат да съкратят малко информация, която е да сложат в чипа, и Discover директно го махат. Съответно, първото нещо, което казват, е искам IP. Само че те правят малко тъп реквест, който също не е много валиден, просто DHCP сървърите го хендълват. Аз не си знам IP-то, обаче искам IP и пускат реквест, което не е грешно. При Discover, обикновено, в първата стъпка, това, което се случва, е, че вие казвате, аз не си знам IP-то, т.е. е тук е така, вие изпращате IP пакет с source IP 0000 и с destination IP 32 маска. И интересното тук е вече Layer 2 функционалността каква е. Layer 2, вие слагате вашия MAC адрес и Destination MAC адрес ви е Broadcast MAC адрес. При което всички свичове би следвало да бродкастнат пакета в цялата мрежа. Всички рутери, като видате този пакет, по принцип също би следвало да го... Да, ще го сдропат. Това е Broadcast, той не така, се рутира. By default се рутира.
Не, това опция е дизейбълната by default на всички нови кърнели, но не, ако говорим чисто за протокола, би следвал, не, тъй като е Layer 3 пакет, Broadcast, трябва да ти го Broadcastне. Само че то би следвало да го Broadcastне, рутерите са умни копелета и не правят Broadcast Storm в интернет, просто Broadcastват в локалната си мрежа на другите интерфейси без Uplink. Това не се бродкаства вече, т.е. разбирайте, след 80 и някоя година това нещо вече не е факт, т.е. когато изпратите бродкаст пакет на 255-255-255-255, рутера, като го види този пакет, ще каже, ами, той не е за мен и ще го дропи, освен ако няма апликейшън, който да слуша на този под. Сега, интересното е, че рутера ще види пакета, защото се намира, рутера се намира в същата мрежа, в която се намира и вашия компютър. Като види пакета, той проверява IP хедъра. IP хедъра казва, това ми е broadcast пакет. Обаче, освен това нещо, имаме UDP вътре и преди да дропне целия пакет, ще провери UDP хедъра. И в UDP хедъра ще провери дали destination порта е порт, на който слуша application локално на този компютър. Тоест, и тук е така, ако това ни е 67 порт, на практика, ако това ни е рутера, в рутера ще види 67 порт, ще види, че има DCS application, който слуша на 67 порт, ще каже, чакай, няма да дропна пакета, ще го деливърна локално, защото аз имам application, който очаква да слуша за пакети на този порт. При което обикновено DHCP сървърите, обикновено казвам, но не винаги, те слушат на всички IP-та на рутера. Но понякога е възможно, ако този бродкаст идва от мрежа, на която този софтуер не слуша, вие дори да слушате на 67 порт, да слушате на 67 порт на грешния интерфейс и съответно да не пакета пак да бъде дропнат. Така, при Discover-а, това, което се случва, вие като клиент бродкаствате в мрежата, нямам IP, искам IP. При което DHCP сървъра трябва да ви отговори с оферта. И офертата ще включва в себе си... дай ми право да покажем, да. Ако искаш първо Discover-а, все пак да видим. Да. Точно. Discover-а. Така. Искаш ти да разкажеш. Така, значи, Ethernet header, destination MAC адреса, Мариан каза FFFF, source MAC адрес е MAC адреса на хоста, който ще си иска IP. Така, IP header, съответно, тук ги няма тия работи, де, destination IP адрес е broadcast адреса, source IP адрес е 4.0, source порта в UDP header е 68, понеже това е клиента. О, Мариана, си там мишка. Няма. Така, destination порта е 67, това е порта, на който слуша сървъра. Оттам нататък следва типа на DHCP частта на пакета. Опцията е за Discover, дължината на пакета. Така, интересните полета са клиентски IP адрес, който е 0, нашия IP адрес на клиента, който пак е 0, понеже не го знаем. Така, съответно, IP адреса на сървъра пак е 0, понеже не го знаем. IP адреса на Gateway пак е 0, понеже пак не го знаем. И всъщност единственото нещо, което си знаем, е нашия MAC адрес, който записваме в Client Hardware адрес полето. И оттам нататък следва padding. Сега, интересното на Discover-а е, че веднъж като сте направили DHCP Discover и знаете, че във вашата мрежа има DHCP сървър, обикновено клиента се записва кой е този DHCP сървър и последващите Discover пакети вече имат тази информация забита в Discover
в пейлода на DHCP пакета, който е Type Discover. Ма това пак не е задължително. Да, не е задължително, но по принцип това, помежду другото го правят почти всичките, които са без embedded девайсите. Всичко, що е Linux, Mac, Unix и Windows, включително, казват кой е DHCP сървъра, към който искат да се вържат. Съответно, важното тук е, че Discover пакетите, всичките са broadcast пакети. Тоест, освен сървъра, всички на физическо ниво в тая мрежа виждат тия пакети. Искате или не, вие ги получавате тия пакети. И интересното тук е вече какво се случва, като вие знаете с тия пакети. Първия път клиента е казал, че не знае кой му е сървър. Вие ако заслушате достатъчно дълго в тая мрежа, само Discover пакетите, ще намерите кой е DHCP сървър, какво му е IP-то и по принцип какво е IP раздавате на еди кой си MAC адрес. И това беше изобщо да си смените MAC адрес и вие само сортите. Нищо повече не правите. Сортите в мрежа. Изданически. Да. После като получиш пакет, ти ще видиш дали това е сървър, който ти искаш. Discover винаги е broadcast, но веднъж, когато аз съм научил, че DHCP сървъра ми се намира на 10.001, следващия път, прямо като си unsuspend на лаптопа, когато той направи request отново за DHCP, той ще каже, аз очаквам в същата мрежа, той в Discover пакета, пак ще го broadcastне, но в него вече има попълнено полето за сървъра, и MAC адреса на сървъра, към който би следвало да се вързиш. По принцип. И това... Загледайте си, пуснете си един TCP dump, един Wireshark и вижте какво има в Discover пакетите, които даже вие пускате. След това си съспенднете лаптопа, пуснете го наново и гледайте отново трафика. Ще видите интересни неща. Издайнически. Да, всъщност, освен задължителните полета, които са в BOOTP и DHCP пакета, самия протокол дефинира използването на DHCP опции. И съответно опциите са страшно много за домашно цялищка. Да, за домашно ние вече сме ви записали домашно 8, което е за да ни опишете минимум 3 опции на DHCP протокола. И ръфъцата, които ги описват. За какво се ползват тия неща, как се използват вътре в DHCP и какъв им е клиента. Тоест, интересното на DHCP е, че някои от тия опции, които той предава, не са свързани с IP мрежата. По принцип, и както ви казах, може да предавате информация за прокси сървъра, към който трябва да се вързва. Добре, и така, значи в DHCP Discover пакета, съответно виждате там кои опции трябва да присъстват. 50, всъщност те не са задължителни, обаче 53 трябва да има, че това е DHCP Discover. Евентуално, ако си искате стар IP адрес, който сте взели вече, който си спомняте, че сте взели вече веднъж, може да го има там. Съответно, опцията 55 казва какво искате да ви каже DHCP сървъра. Дали само IP адрес и маска, дали искате да ви каже кой ви е дефолт гейтуей или не, дали искате да ви каже кой ви е DNS или не, и да съответно предполагам, че и за NTP сървър има, и за Wins. За много неща. За много неща, да. И няма да влизаме да задълбаваме. Така, съответно, след като DHCP сървъра види вашия реквест, и не само той, както каза Мариан, но DHCP сървъра е този, който ще ви отговори. Той отговаря с офър. На който... Това коректно ли е, Мариан? UDP... Client IP адрес... Да. Не трябва ли да е broadcast? Трябва да е broadcast. То е broadcast. Client IP адрес в първия офер. Абсолютно няма как да е, да, защото клиента няма... Да, описано в протокола, че клиентския адрес, когато ви прави офер в началото, ви е пак broadcast адрес, просто клиента се смята, че е broadcast. В момента, защото клиента все още не знае, няма IP адрес. Нали, съответно и за да го чуе, трябва да е broadcast. Но е вече клиент. Той е поискал някакъв request. Тоест ние вече имаме информация, че съответния MAC адрес,
който няма IP адрес, е поискал нещо. И той вече не е клиент. И по тази причина, от тук нататък, той се смята като клиентски клиент IP адрес, не, зависи вече дали той има IP адрес или не. В случая все още на това раздаване още няма IP адрес и тук е винаги бродкаста на първи офер. На първи офер. Добре, съответно сървъра трябва да ви отговори с DHCP offer, а като в UDP полетата за source IP адрес слага своя собствен destination, когато е първият офер, трябва да е broadcast, за да може да го чуете. Съответно source порта е 67 DHCP сървър порта, destination порта 68 DHCP клиент порта, за да може клиент, понеже клиентът си чака отговорите на този порт, нали, да си получи там офера. Оттам нататък DHCP опцията 2, клиентски IP адрес все още е 0, IP адреса на сървъра. IP адреса на сървъра е попълнен, your IP адрес също е попълнен, това е IP адреса, който DHCP сървъра ви офертира да си вземете. И вие може да се съгласите или не. И след това имате Gateway IP адрес и Client Hub адрес, който е вашия MAC адрес. Интересното тук е, тъй като вие сте чули реквеста на клиента в мрежата, и тъй като в тия пакети никъде няма авторизация, както забелязвате, интересното, което може да направите, вие да изпреварите DHCP сървъра и да отговорите преди него, и тук да кажете, Gateway IP, да дадете всичко, което се очаква за този клиент по принцип, само да смените Gateway IP-то, това да бъде вашето IP. Гарантираме, че нито един клиент няма да се усети да направи проверка за такова нещо. Няма такъв клиент, който да прави проверка дали Gateway му е първи или 254 адрес, примерно, защото не се знае дали Gateway в мрежата не е просто 129, примерно. И по тази причина нито един клиент не проверява дали предния гейтвей е същия като това, което сега му го дава. Нищо, че става на този същото IP. И какво се получава? Ако вие настроите сървър, да не е сървър, не е във вашата мрежа, просто да настроите един компютър с, да си взима информацията по DHCP и вие просто да се намирате в същата тази мрежа, единственото нещо, което трябва да правите е да флудите мрежата достатъчно, за да изпратите с DHCP offer пакети, първо там ще бъде вашия MAC адрес, съответно клиента ще знае, че вие сте DHCP сървър, на който трябва да отговори, не DHCP сървър, на който е на вашия рутер, примерно. И важното нещо е, че DHCP протокол по никакъв начин няма да изсиквани си на пакетите, съответно не се знае кой е изпратил първи пакет. И просто първият пристигнал директно се хендъл. Което е брутално яко за атака, защото да крафнете DHCP offer пакет е нула работа. А да направите DHCP сървър, който да слуша в същата мрежа и просто да флуди малко, да е по-бърз, отколкото този на доставчика ви, също е нулева работа. Даже не само две командички да го направите. И по този начин може много лесно да атакувате. Тук още не сме стигнали за по-нататка. Тук директно може да му смените IP-то на клиента или да му смените гейтвея. Сега, IP-то по принцип е неудачно да му го смените, защото там вече ще се усети, че нещо не е наред, особено когато се опита се логи на някаква машина, по която принципно би следвало да е IP limited и вече не е със собственото си IP. Обаче, ако го направите ми, просто да минава през вас, вие сте мейн да мина между него и истинския му гейтвей. Без абсолютно никакви проблеми и той наистина няма да забележи. Общо взето, идеята на DHCP offer пакета е сървъра да ви каже това IP е свободно и искаш ли го. Съответно, в следващия момент клиента трябва да прати DHCP request, с който вече иска от сървъра да му резервира въпросното IP, при което сървъра, ако IP-то все още е свободно, би трябвало да говори с DHCP ACK и в този момент, в момента в който DHCP клиента получи
DHCP ACK пакета, може да приложи конфигурацията, която е получил от сървъра и се счита, че вече IP на този клиент е конфигуриран. Обаче интересното тук е, че клиента, освен DHCP request-а, който може да направи, с който да каже аз искам IP и сървъра като му върне то офър, който получава, и първоначално сървъра му отплаща офър, не така. И той оферира примерно 10.0.0.12 като IP. Клиента след това може да каже аз искам да си реквестна 10.0.0.12 и това е стандартната ситуация. Обаче клиента може да каже не, на мен 10.0.0.12 не ми харесва, аз искам друго IP. Това е единия вариант за отговор на клиента. А другия вариант е 10.0.0.12 не ми харесва, аз искам IP 10.0.0.16. При което сървъра, ако съответното IP 10.0.0.16 е свободно, трябва да му отговори с нов офър. Новия офър ще бъде с 10.0.0.16 и тогава клиента вече се очаква, че той би следвал да се съгласи с това IP и да се го сложи. Само че, тук не знам дали почва да ви блесва в главата, ами какво стане, ако аз просто го играя клиент, който иска да взема IP-та. Разбирате ли какво ще прави това DHCP сървър? Той ще запазва едно IP и после ще го дава и ще пуска офър за него. Ще запазва друго IP и ще пуска офър за него. Това е друг тип атака върху DHCP, която е exhaustion, изяждане на пула от IP-та, които има свобода. И да кажем, че DHCP сървър е настроен да раздава една слеж 24 мрежа и да кажем, че от тази слеж 24 мрежа имаме network адрес и broadcast адрес вече заети и още един IP адрес, който ни е зает за gateway. От 255 адреса на практика вече имаме 252 адреса, които ни остават usable. Да. Network 253 на IP-та ни остават свободни. Сега 253 реквеста на практика са два пакета на всеки, значи 500 пакета и сме изяли всички свободни IP-та в мрежата. Интересното, какво се случва тогава? DHCP сървърите, всичките, когато правят офър към клиента, казват, аз сега това IP няма да го дам примерно следващите 5 секунди на нито един друг, за да мога да дам време на клиента да ми отговори иска ли го това IP адрес или не. И в тази ситуация вие, на вас да трябва примерно 5 секунди, вие трябва да го видите това време, да и различните сървъри различно правят, обикновено това време е от около порядък на 60 секунди, не на 5. И съответно атаката е много проста, на всеки 60 секунди пращате 500 пакета и изведнъж няма друг, не може да се вземе IP адрес в тази мрежа. Тази мрежа остава за вас, цялата. За всички останали, които имат DHCP, просто ще им казва, че не могат да си вземат IP адрес, защото няма кой да им върне. DHCP сървъра ще им казва, че няма свободни IP-та и няма да отговори. Другото важно нещо, list time. Така, само да видим, имаше още пакети тук да... Май. Не, това са. Само това ли имам? Добре. В смисъл има и други типове пакети. За ЕНАК казахме. Това е всъщност, когато някой когато пуснете request, обаче някой междувременно успял да вземе вашето IP или поради някаква друга причина сървъра не харесва IP-то, което реквествате от него, той ще, вместо с АК ще ви отговори с ЕНАК, за да можете да си поискате друг IP. Ако да си потърсите. И еднак от Notec Knowledge. Съответно, след като всеки един клиент си взема IP адрес, сървъра е резервирал този IP адрес за този клиент за някакво определено време. Може да и безкрайно, евентуално, ако така е настроен сървъра. Какво да скажи за типа и после за листа? Добре, всъщност DHCP сървъра може да работи в един от три режима. Така, ясно е, че винаги трябва да знае какви IP адреси трябва да раздава. Значи първия тип на работа е, когато раздава IP адреси динамично. Т.е. вие просто конфигурирате сървъра, примерно да раздава IP-та, които са
198-100 с маска 24 и когато се появи клиент, сървъра просто му дава следващото свободно IP от въпросния пул. Това е първия вариант. Втория вариант е да кажете на сървъра, че освен, че трябва да раздава динамично адреси от пула, веднъж след като е дал даден IP адрес на даден клиент, който се познава по MAC адреса, всеки следващ път, когато този клиент си поиска IP адрес, сървъра трябва да му дава точно същия IP адрес, който е имал миналия път. Третия вариант е DHCP сървъра може да се настрои да раздава за точно определени макове, точно определени IP адреси. В такъв случай, ако се появи някой непознат мак в мрежата, DHCP сървъра няма да раздаде IP адрес за него. Значи, в първия случай, съответно IP адреса, който е даден на всеки клиент, се пази за някакво определено време, така наречения lease time, който може да е и безкраен. Нали, обикновено е колко порядъка на ден. Обикновено стандарта казва, че 3600 дни грешка. Стандартно, т.е. не стандартно, дефалтното, което идват повечето DHCP сървъри, е за ден или два, зависимост на дали това е Unix или Linux. Windows-ите го правят на по-малко, по проста причина, че те използват DHCP DNS за много други глупости и по принцип на DHCP сървърите им там е намалено доста, обикновено там е между час и 6 часа. То е заради Windows специфик неща, които просто изискват това нещо. Съответно на и то лист тайм, на тази къде DHCP сървъра казва, да, ти го поднаем, но ти ще трябва да го върнеш. И това връщане, след, да кажем, изтекат тия 6 часа, на практика, дори да не сте си рестартирали компютъра, вашия DHCP клиент е длъжен да помоли отново DHCP сървъра за този същия IP адрес. Тоест, вече нямате дискавър, защото вече сте дискавърнем на DHCP сървъра. Вие правите просто един повторен реквест към DHCP сървъра, 6 часа по-късно, в който вие единственото нещо, което искате е да си подновите найема за това IP. При което сървъра може да ви каже, не искам да ти го дам, или да каже acknowledge и да и това IP да си оставя на вашия компютър. Има много интересни проблеми, свързани с това нещо. Ето е lease time. По принцип е еднакъв за целия пул. По принцип. Възможно е да го направите за машина да бъде различен, но по принцип е еднакъв в целия пул. И интересното тук е, че когато вие видите какъв ви е lease time, вие може да предикнете кога на другите ще им изтече лиза. И точно когато им изтича лиза, вместо сървъра да отговори на клиента с acknowledge, вие да изпратите NAC на клиента и да му свалите IP-то и вие да си дигнете това IP при вас. Или вече да продължите с тогава, когато клиента получи NAC за това IP, той трябва да премине отново в режим на поискване на ново IP, при което той ще мине с дискава на ново, при което DHCP сървъра ще му офърне нещо и той ще се реквестне това IP и ще се разберат. В тази ситуация това означава, че на вас ви трябва само да изчакате един lease time период, за да може да знаете точно кога да атакувате ето е този хост в мрежата и да му пратите вашите DHCP пакети, DHCP offer пакети и да го накарате да минете с вашата машинка. Това са малко по-трики. Тя да мислите малко встрани от нещата. Протокола хубаво ги дефинирам нещата, обаче хората, дето атакуват, мислят точно така по другия начин. Кога ще изчезне това нещо? И има някои хора смятат, че е добра защита, ти да си сменяш лист тайма различно. Което аз не го смятам за голяма защита, но някои хора казват, че като си сменяш динамично лист тайма, те не знаят кога точно ще трябва да флудят нещо. И като флудят постоянно път,
вие ще ги видите. До тук всяка една атака, която сме говорили, проблема е, че администраторите не гледат. Не гледат мрежата си, съответно не могат да я детекнат. И при DHCP това не е различно. Ако вие наблюдавате трафика във вашата мрежа, вие ще можете да виждате кой ви атакува. Проблема е, че когато тия неща са мислени, голямата тръба е била 10 мегабита. В момента голямата тръба е 10 гигабита. Съответно, трафика, който трябва да ви да анализирате, е много тегаво нещо. И вие трябва да се специализирате и в случая на DHCP е много хубаво да имате нещо, което да анализира реквестите, които вие виждате и бродкастите, които виждате за DHCP. Причините са две. Едната е да се защитите от атакуващи върху DHCP и втората е да се защитите от без да искат хората си пуснали едно рутерче в вашата мрежа и то раздава едни IP-та, дето са в вашата мрежа. Вие се работите с 10.00/8, обаче във вашата мрежа изведнъж се появяват DHCP offers за 192.168, защото колегите от съседната стая решили да се слоят малко switchlay, което се оказва wireless, което има DHCP сервер пуснат на него. Тези неща, ако ги следите, много бързо и лесно ще намирате проблемите в мрежата, още преди да ви се обадят по телефона. И още преди някой да е казал, имам проблем, вие ще знаете, че там има проблем и като ви се обадят, то ще ви пинпойнат и ще ви пратят в правилната посока да вървите. Презентацията ли? Имате два таймера. Искаш ли ти да го обясниш това? Не. Добре. Значи имате два таймера за DHCP-то. Единият таймер е след колко време вие трябва да се обърнете към DHCP сървъра, за да попитате отново дали това IP ще остане при вас. А вторият таймер е след който задължително вече вие трябва да се откажете от това IP и ако след първия таймер, ако не сте си денюнали IP-то, второто число е числото, след което задължително вече трябва да си дропнете това IP. Има една така интересна ситуация в Windows-ките мрежи най-често. Какво става, ако пред някаква причина убиете DHCP сървъра? Всички все още имат IP-та, това не е никакъв проблем. Докато не отидете на следващия ден на работа, и не установите, че нито един от Windows-те не иска да си вземе IP. И то не, че не иска, проблема е, че на практика, когато няма DHCP сървър в мрежата, няма кой да му отговори. И в тази ситуация цялата мрежа на практика няма. Всички машини нямат IP. И единствените IP-та, които имат обикновено е, ако сте оставили Zero Conf мрежата, тези IP-та са дигнати на тези Windows. Обаче, тъй като тия IP-та са unknown за всички в мрежата, включително и хората, които ползват тия компютри, мрежа на практика нямате. Така, стейт машината, да. Та, както казах, ще ви го направя по малко по-разбираем начин. Другото нещо, GCP Relay. Представете си, че имате една такава ситуация, в която две мрежи искате да работят, да се обслужват от един и същ DHCP сървър. Обаче, физически тия две мрежи са два отделни сегмента, което означава, че са разделени от рутери. И варианта ви единия е просто да кажете, да направите рутера да фърлва broadcast трафика, което не очевидно е голяма грешка и никой няма да ви позволи да го направите. И втория вариант е да сложите едно демонче, ако приемем, че имаме две мрежи, да рисувам малко. Ще рисувам тук, за да се вижда. Така. Cisco Network. Ето ни едната мрежа. Ето ни другата мрежа. Цак. И сега едно рутерче ще сложим и тук е така. И още едно рутерче от другата страна. Така, тези две рутерчета са свързани по някакъв начин и вие се намирате тук, DHCP сървър се намира на този рутер. На този рутер може да сложите един софтуер, който се казва DHCP Relay
И неговата работа единствено е да слуша на 67-ми порт в тази мрежа и тази страна. И в момента, в който види пакет за 67-ми порт, Broadcast, Broadcast или Unicast, няма значение, за 67-ми порт, той го хваща и го предава насам. Тогава този рутер вече може да види този пакет и да отговори. При което този отговаря на практика на тази машина, а тази, тъй като знае, че такъв пакет се очаква, го форвардва вече насам. Разбирате ли? Този тук е прокси сървър само за DHCP пакети. Интересното е, че това се ползва изключително много, поради простата причина, че много офиси разчитат на един определен DHCP сървър. Причината за това е Microsoft. Идиотската имплементация там оказва, че вие трябва да имате един DNS, един DHCP за цялата ви мрежа. И сега, ако си направите офиси в София, Пловдив, Варна, Бургас и така нататък, и вие искате всички те да могат да работят в един и същ домейн, на практика трябва, освен че са в един и същ домейн, трябва да ги направите или в една физическа мрежа, което ще бъде ебати грешката, или да ги направите така, че DHCP реквестите да отиват, да се форвардват към главния ви DHCP сървър. Освен това, имате трети вариант, в който вие може да разцепите DHCP конфигурацията на мултипъл DHCP сървъри. Само че в момента, в който я разцепите, имате другия проблем, който се връщаме обратно на админа с лището. Аз и тя IP-та ги дадох за този офис, тя IP-та ги дадох за другия офис, минава чистачката и изхвърля първия лист. Админът вижда, тия не съм ги раздал, примерно 3 месеца по-късно, и ги дава на третия офис и изведнъж се оказва, че примерно Бургас и Варна са с едни и същи IP-та. Освен, че се сърдат там за морските градини, сега вече и за IP-та почват да се карат, до там на работа. Друго нещо е, че когато минавате през DHCP Relay, на практика вече вашите пакети се анонимизират. Защо? Защото тези пакети излизат от този рутер тук, а не от вашата машина, която се намира в мрежата тук. Когато атакувате по този начин DHCP сървъра, освен ако админа не се логне и на този рутер, няма да разбере откъде му идва. И другото интересно нещо е, когато ползвате DHCP Relay, винаги отговорите на DHCP сървъра са доста по-бавни. Причината, вие трябва да дотирате този трафик на друго място и на другото място да ви се отговори. Разбирате, и там винаги ще бъде забавено, отколкото да е в локалната ви мрежа. Така. Host names не се асайнват от DHCP сървъра. Hostname се асайнват локално от всеки един клиент. Ние можем да офърнем с допълнителен екстеншън там на протокола, може да офърнем и да му кажем на този клиент, абе, може би ти трябва да си сетъпнеш и този hostname. Може би. Но това не е задължително. Не е задължително от типа на ето това ти е IP адрес. DHCP сървър не го интересува дали ти ще си вземеш това hostname или не. Същото нещо важи за WebProxy-то и сега интересното нещо тук с WebProxy-то, което искам да разкажа, това нещо ми се случи преди 4 години на Hacking at Random, мисля беше, и трябваше да гледаме мрежата. Кейс е следния. Ние имаме DHCP сървъра и тук, който отговаря за цялата мрежа. Имаме доста рутери, които релайват към нас. И няколко директно физически възлени вилани към ето този DHCP сървър. Интересното тук е, че в един от кемповете, това е един палатков лагер, така в една част от палатковия лагер, изведнъж, освен нашите офери от нашия DHCP сървър, в тази мрежа е тук, се появяват и допълнителните пакети за екстеншените на DHCP, с които просто някой е форзнал нашия MAC адрес на DHCP сървъра и нашия IP адрес и целият пакет е форзнал и вътре е добавил прокси за Internet Explorer. И всички хора, които са използвали Internet Explorer в този момент, вместо да всеки път, когато това Google, Yahoo и там какво беше PayPal и разни някакви такива незначителни сайтове,
винаги минава през едно определено прокси, което се намира в същата тази мрежа и тук е така, и съответно човека, който е на гигабит към нашата опорна мрежа, получава доста трафик изведнъж. С интересни работи. Да, по-интересното е, че това прокси работеше и за non-SSL и за SSL трафик. Тоест, той беше main in the middle дори за SSL. И тези се съгласяваха с това. Същото нещо важи и за Firefox, обаче Firefox не си го взима, не е толкова умен да си вземе тия неща. Има трябва допълнителен сервис, който трябва да си пуснете, за да му се конфигурира проксито. Ама Google Chrome пък по DHCP взима още някакви настройки, които в момента не си спомням какви бяха, но е susceptible на подобна атака, при която не му слагате прокси, а му слагате... Какъв сървър беше? Не, някакъв друг беше. Не си спомням. Бе. И на Chrome може да му направите някаква подобна трики атака. BookP и DHCP протокола включват страшно много опции, които позволяват да се конфигурират неща като syslog сървър, NTP, какво ли не. Нали обаче клиента не е длъжен да се съгласи с това, което му предлага сървъра. Сървърът може да си праща какво си иска, клиента сам си решава какво да си вземе и какво не. Готиното в тия атаки по принцип е, че никой не ги гледа. И примерно това с syslog-а е много добър пример, защото вие може да си... В случая Windows хората си настройват да си взимат дестинацията, към която ще логват по DHCP. А сега си представете, ако вие форжнете тази дестинация и го накарате да си вземе друга дестинация, вашия сървър, в тия логове ще има нещо полезно за вас от другата страна. При което Windows сървъра по никакъв начин няма да ви notify-не, че си е сменил логин destination. Той няма такава работа просто. Той казва, да, аз трябва да си сменя логин destination. Друго интересно нещо е Wins сървъра. Пак това е Windows-ки щитни. За съжаление, повечето атаки тук са много Windows related, защото хората там разчитат изключително много на DHCP. Това е да може да предавате Wins сървър, който мапва hostnames към IP-та за Windows мрежата. Тоест, вие питате този сървър, за да ви резолвне това, този хост на коя IP е. Тип DNS, обаче за имената само на Windows машините. Интересното тук е, че вие ако командвате този Wins сървър на практика, вие може да му кажете, че сървъра, на който трябва да се бекъпва, бекъп сървъра, името му, е на вашето отговаря на вашето IP. Бекъпа целия изведнъж може да дойде, ако вие сте си настроили share и така нататък, изведнъж много лесно може да се премести на вашето IP. Такива трикчета може да ви направи всеки един в мрежата и вие няма да разберете, защото няма директна защита от това, освен ако не си ги направите статично. Тоест, DHCP разрешава основно един проблем. Раздаването на IP-та и запомнянето на техните настройки. Обаче, в същия момент създава и доста други проблеми, свързани с клиентите и особено големи проблеми, когато клиентите на DHCP са сървъри. Защото сървърите не гледат за съответните настройки. Дали са променили, защото са очакване, че ти ще ги пуснеш на DHCP, защото е по-лесно да не си преконфигурираш на ръка IP настройките на сървъра и то автоматично да си вземе новите настройки и така нататък. Обаче, от гледна точка на сигурност, никога не трябва да разчитате на DHCP. От гледна точка на сигурност. Нещо друго? Не. Добре, само да погледна в презентацията, имаме ли нещо друго за DHCP-то? DHCP Relay, не, това е. Ху, вие някакви въпроси? И супер, айде ще се видим другата седмица. Другата седмица, последната учебна ми от тази година. Да. Добре. Другата седмица, IPv6, най-накрая. Да, IPv6.